Здравейте, геймери и геймерки, аз съм Зак Петсен, здравейте и дошли в днешното видео на Minecraft Redstone Effect. Значи 900 наплата започваме тази нова поречка с едно-две минутни видеа, в които ще ви показвам различни Redstone машинки, които може да използвате във вашето Minecraft оцеляване или както за забавление, както ще е първата машинка, която ще ви покажа за тази поредица. Ако такова... такъв тип видеа по-скоро ви харесват, може да дайте по един лайк, да се абонирате за този канал, гониме 1000 абоната, хора. За просто споделете това видео, ако искате по-скоро да ги направя, подготвил съм ви нещо много специално на 1000 абоната. Затова, давайте, а сега нека да започваме с видеото, но имам още едно ново последно, но обещавам. Участвам в видео на Rally Stars на Brawl Stars, където бяхме едно с едно на Friendly Game на Purple Paradise, което е Bounty. И ако искате, може да го видите, линк за това видео има в края на клипа, в ипето тук горе, ето където ми е кръпчето, вижте, аз съм телефон, ето някъде е кръпчето, може да го видите така в коментарите и в Discord сервера ми. Тъй, че да, вижте това видео, доста интересни битки станаха, а сега нека да започваме с видеото. След това видео, ако изпълните инструкциите правилно, ще получите машина, която ще върви насред нищото и няма нищо да я спре. И нека да ви покажа след 3-2-1, но задължително, за да задействате, трябва върху това тук нещо, което ви гледа странно, да сложите този слайм блок. И да, вече имаме машина, която ходи. И нищо не може да я спре. Зависи, ако сте на компютъра, трябва да ходя само напред. Но ако сте на телефон, малко и върви и назад. Нека да започваме с краткия туториал. Първо ще ви трябва един сензор, който изглежда ето така. Това блокче, което... Ами ви гледа много странно. Не знам защо ме гледа така с разочарование, но просто като го гледам вече се депресирам. Просто е едно бутало и два слайм блока, които... Да, и буталото задължително трябва да е лепкаво, както виждате, за да може да работи механизма. После слагате два сензора противоположно поставени, както виждате, с строкички на другата страна, този сърчи на тази страна. И малко прече на... не искам да ми дебутизират клипа, съжалявам, не мога да го кажа. После правите в същия механизъм, абсолютно в същия механизъм, но обратно. И после може да разнообразите въображението си, като направите, да кажем, ето така. И да си изберете вашето блокче, което ви е удобно да си го сложите. И като за финал, даже ще довършим механизма с вас. То да слагате тези две стълбички, ето така. И механизмът е напълно готов, както виждате, като сложите, ето тези три слайм-блока, които са задължителни. И както виждате, механизма ни е готов, напълно завършен. И тук решавате да си изберете вашето блокче, най-препоръчително е глина. И под глина имам предвид ето тези блокчета, които виждате на вашите екрани. Червена глина, сива глина, жълта глина, оранжева глина, каквито там са глини. То е най-препоръчително, но ако искате, може да го декорирате. Тоя нека да пуснем танка, но първо ще естествено трябва слайм блок, защото това резира само слайм блок и редстоун блок. И второ, не трябва да се блъска в нищо, както тази рандом построя, която направихте, питате за какво. За да стане като ето този танк в тази далечина. И къде му е другата част на въпрос? Този танк си е загубил другата част. Не знаем къде е, май частта му е продължила да кара. Не знаем защо, но когато оставите танковете, значи когато оставите тези танкове и отидете да правите нещо там, танковете спират да работят, затова не ги оставите. Или ако се блъсат нещо, също спират да работят, затова тези танкове са само за забава и това са временни механизми и ако ги оставите, просто спират да работят. И сега ще ви покажа, че ако се блъсат нещо, също спират да работят, да, нека го пуснеме. Давай, танкчо! Давай, напред! Когато сте на телефон, не знае, но защо ходят и малко назад, но... Да! Ще ходиш напред, танкчо, или ще стоиш на едно място? Не знам защо, но на телефон ходят назад. После го пробвах и това на брат ми на компютъра.
и ходи само напред, защото на компютъри ходя само напред, а пък на телефон ходят и назад, което е малко притеснително. Сега нека да видим само как ще буст, колко е така за фън. Нека да видим. Блъсни се по-бързо, че е да. И ето виждате, механизма спря. И ако махнем, ако експлодираме ето това, тогава ще започне да работи механизма. Този механизъм бъгна, защото го изоставих сам. И защото стана лекия глич, по който да изчезне един от слайм блоковете. Както виждате, изчезва е така на среднището. И това е малко притеснително, е малко тъпичко. Не знам защо. Ще пробвам пак да го включи този механизъм, дали ще се включи пак. О да, пак се включи. Значи, може да включвате пак механизмите си. Зависи ако е останал цял. О, това е яко. Както и да в момента механизма продължава да работи, докато това блокче не си заслужва енергия. Значи, има определена енергия това слайм блокче. Значи, затова не оставите своите танкове на саме, както виждате аз направих с моя. И гледайте да не ги блъскате, като значи, че ако искате просто в краят или в... аз не знам къде да се забавлявате или да креатив, просто да правите някакви забавни механизми. Ето този танк е за вас. Ако искате още такива видеа, които да са с още по-яки такива структури, може да дадете по един лайк, да се абонирате, да видите клипът с Ради и мен. Да влизате в Discord сервера ми, линк има долу в описанието. И имаме клан в Brawl Stars. Всяка събота има забавни турнири. А когато се напълниме повече от 10, има и още неща. Тази сряда очаквайте турнир, който ще бъде за стил, когато излезе. Затова давайте хора. Просто влезте в клана. Имаме 8 места, защото нашия клан е урисан. Да, просто е урисан, когато преди точно денят преди турнир хората започнат да ливат. Вече чао-чао хора и до нови срещи!